11 катарачи са открити мъртви след изригването на вулкана Мерапи в Индонезия. 12 души все още са в неизвестност. 75-ма алпинисти са започнали изкачването на върха Мерапи, но са останали блокирани след изригването. 8 души са откарани в болница с изгарания, а един от спасените е с чупен крак. По време на вулканичната си дейност Мерапи изхвърля пепел и прах на височина до 3000 метра. Токсичните облаци се разпространиха до близките села и градове, които се намират на около 5 км от върха. След изригването те бяха покрити стонове от ломки. Около 1400 души живеят по склоновете на Мерапи. Властите раздадоха маски и призоваха жителите да носят предпазни очила.